Здравейте хора и това е пети епизод на нашия New World with Friends. Тук при мен е Dance of Dead. Здравейте! И днес обещаваме, ще си направим къща от Cobblestone. Да вземем ли кабел? Вземи. Тихо е, канарче! Това канарче. Ще извинете. Два стака ли да взема? Колко искаш да ми? Вземи два стака. Чак сега, не сме подготвени с брадви, с всичко. Брадва. Ти имаш ли брадва? Значи тя остана в Люба последния път. Така. Добре. Да, направим. Да, аз правя. Направих вече. Сега си правя една лопата. Често. Добре. Добре. Така, взимаме две wooden planks. Не, всъщност така. И вече имам 15 абонамента, повече от 15, 19. И мога да качвам по-дълги клипове. Аз викам, да е тук някъде къщата. Какво ще кажеш? Добре. Покрива как ще го правим? Тук? От дърво? Искаш? Смисъл като... Че къщите в Америка така на триъгълник или... Не ги знам къщите в Америка. Не знам. Такива ли? Нямам. Ако искаш да е... заравнена или... Защо малко трудно ще стане? Те малко трудно стават тия къщи се правят. Добре, взимам арчивмент, защото преди малко бях на 1.1. А ти са на кого си? На 1.0. Извинете. Добре, трябва да разчистим това дърво. Так му и събираме малко. Нали сещаш, какво имах преди чак сега, примерно... Шибан лак. Стих се, за къщата ли? Да, бе, така покрива. Да, бе, покрива го знам като обикновените нашите си къщи, не е заравнените. Да. Fuck you, дърво. Fuck you. Дано да падне ябълка. То не знам отборчетата ли падат ябълки. Пишете долу в коментарите. Не знам, ама нещо ми лагва. Много мощно. Интернета затвори ли го? Да, бе. Чекай, ще излезне и паше джойн. Добре. Троша си костите. Ще оправи. Сега не лагва толкова много. То лага е най-гадното нещо на света. Пай се днес. И който иска може да играе с нас. Сега, не баш всеки, защото то, примерно, моя някакъв дет не играе Майнкрафт от един ден и Да. не знае нищо за Майнкрафт. Да знае, целта е само да знаете доста неща за Майнкрафт. И профил на Dance of Dead е Мишо1936.
Ще го сложа в допълнителната информация. Ако не забравя. Подчертавам. Обаче ще трябва хома за санд. Тъпо дърво. Ще трябва хома за санд. Що? За стъкла. О, свърши ми камък. Аз имам още един стъкла. Мислям, че някаква малка стана. И много огромна. Искаш ли да направим на два етажа? Още две купчета нагоре да дигнем. Стигаме материали. Или, чакай са. Те колко купчета са? Няма време. Това е моя стил. 2, 3, 4, 5. 5. Добре, значи за 3 да са. Май, чак, сега ще кажа. Не, 6. Добре. 3. Значи точно. Да, 6. Точно. Ще трябва сега да си изкачвам. Пай се. Ще чупа дърта и с него ще се кача. Аз съм имал дърт. Човек. Лак. Добре. Пай се. Чакам. Падна ли? Да. Не чула? Аз от твоя саунд чувам повече, отколкото от моя. Бърво. Да, аз моя не. Оле, тук в това дърво как шак да... Викам сега, айде, падам по то, като къщичка е станала. Обаче виж колко сме модерни, имаме си даже къща от гъби. Гъбе, 3 сърчица съм. Не, 4 какалчета. Глад имаш прави. Стъмва ли се? Да. Скин. Мислиш, че не виждам. Добре, сега къде ни е входа? Добре, на 2 етажа ще е къщата. Единия ще е мазе, единия... не знам. Другия пак също. Да, пак също. Не. Първият етаж може... Не знам, може да направим мазе. Си спиш тук и си седиш. Аз си правим навънка работи. Добре, са. Малко да се почина. Обаче ще ни трябва още малко кабелстон. И пишете какво да направим в коментарите. Стана ден. Пишете какво да направим в коментарите. Много умно. Пишете какво да направим други епизод. Добре, си вземем торчове. Защото то сега само така survival, да? Малко скучно. Ако искате някакви уроци, примерно, ако нещо не знаете как се прави... И ние знаем как се прави, ще ви покажем. Да. Пишете. Ако пистам врата, вижте ми профила и на Мишо 1936. Той също има и аз имам урок. Добре, значи са... не, всъщност не трябваше тук торчовете. Може да направим такова, как се прави ескалатор. За ескалатор аз точно... Аз точно не знам, ама в интернет има там. На някой си профила беше. Добре, значи още едно трябва да го издигнем. За да... Къде ти е? За камък. Аз имам. Колко имаш? 1 стак и 17. Браво. Дай ми един стак, моля се. Стига, бе, лак. Много мраза. Чакай, аз на какво съм, бе? Аз съм много прост.
Аре бе, лак, смотан. За какво ми лагило? За какво? Защото съм на фар. Верно? Да, Аз съм на тайни. то и аз така. Ама снимам аз и... Просто Абе, сега не ми лагат чак толкова много, какво се оплаквам и аз. Дай ми един стак кабелстон. то почти свърши ли един стак? Само един стак. Да вдигам ли още един? Едно купче, защото съм Не знам. Не знам, аз ще размножавам гъби. Ти какво искаш правя? Колко гъби там? Добре бе, айде. Още една. От червените. Така. Добре. Вдигнал го на едно купче вече. И сега прави... Викам, това е бък, обаче не. Какво бе? Нищо. Много малко къщичка се получи. Аре ще я разрушим, сега не ми се занимава да правим още една къща. Шит, на едно Какво викаш? животче съм. Това знаеш колко е як тази гъба. Знаеш колко е плодородна, така се каже. На едно животче съм. Верно? Добре, значи аз ще направя така. Кое бе? Сега ищи. Паяк. Моля се, Уби го. убиш. Къде? Ето го! Уби ме, бе! Аре, уби ме, бе! Лъжно! Най-накрая. Ти вземи дърта. Ти вземи. Ти сега ще го изкърта с нечка. Да, ще го изкъри. Фаре бе, стига с този лак. Добре, ще позирам за малко видео и ще мога да правя лак. Лага, аре, сега идвам. Добре, завърнах се. Не можах да оправя лага. За жалост. Не знаем от какво е това лак. Не знам и аз. Какво се да само правя на едно место, бе? Колко съм тъп. И след малко ще спирам епизода. Дали вече има 15 минутки? Да. Охо! Знаеш какво един път знаеш какво мисля да направим? Къща на кафява гъба. На какво? На кафява гъбка. Кафява, И ми отгоре може да направим така да... Може други епизод. Сега ще правим... Да, някакво като... Ти, Оги, верно, защо не вземи направиш някакъв конкурс? Аз ще участвам. Не, ти може да участваш, ама други хора, не знам. Ако гледат клипове... Не знам, бе, ти ако искаш направи един малък такова... Не знам. Отгоре, виж ли как ми е това, къде е самото на гъбата това? Виж ли? Там ще сложим легла, всичко. Имам 6 гъбки. 6 гъбки? Да. И аз имам 6. Ама какви имаш ти? Такива кафяви. И аз така. Дай малко дърт да си вземем с лопатката. Добре. Мисля, че 2 дърт. Ама ти си го скубал почти. Други епизод пишете също дали да направим гъбка. Гъбка? Не гъбка, гъбена къща. Не такава този вид, от другата. И отгоре ще покрием, ще направим покрив и ще сложим глас и всичко. Ох, къде паднах? Те портна ли? Не, няма смисъл. Можеш я дойш. Я ти си направил така врата. Кабелстон има ли? Имаме. Да, съм оставил. Дай на мен ми трябва кабелстон и то доста. 51 ще стигнат ли? Да, мисля. За покрива на първия етаж. Тук трябваше още една гъбка да сложа. Така, червена. Скивай ми скина, аз съм майнер.
Такова. Нямам кабелство. Си. Добре. Да, обаче на мен, що май шафтера не тръгва. Не знам. Уж версията такова. Ти си смени версията на 1.1. И също така пишете защо... Ако знаете от какво е. Да, от какво не му тръгва. О, скелет! New version of Mineshafter, нещо си там. Да, и се вали и като сваля новия, нищо не става. Опа! Крипър! Това умря. Аре бе, крипър, челапта буква. Нещото е без Mineshafter, но и това не мога да разбера, защо му виждам скина. Той е без скин. Не бе, но аз имам скин, нали ония? Да. Да, не съм с Mineshafter. И добре хора, това ще е края на епизода. Чао!